За да бъде медитацията успешна, медитацията защита светлинен мехур, предоставям ви информация за всички цветове, които може да ползвате. Ще задържа достатъчно дълго, за да си направите екранна снимка. Вярвам, че успяхте. Сега за медитацията още веднъж. Медитираме, за да сме здрави. Това първо. Липсата на достатъчно светлина, светлинното тяло проявява болести. Говори за липса на светлина. Всички видове болести. Когато гоним негатива с медитацията, ние се освобождаваме от вредните навици. Значи работиме упорито за нашето здраве. Това е най-важното. Второто също много важно е. Цветявай